Та хора, аз съм Homeless Gamer и тук до мене. Ice Games! Да, и... Гледайте какво ме гоните! И мой много добър приятел Васко, който викаше, да, който викаше, играе на Диепи и Цепи Явка. И така, в неговия канал, в смисъл на Ice Games, ще има първа част на това оцеляване, нали? Това ще е втора част. И така. Добре, какво ще правим? Какво ще правим? Моля, помоли. Добре, почвам да го правим. Не. Моля за малко не се види. Моля да видиш. Пая надолу. Моля Добре, това беше странно. Ела при мен. Това да го знаеш, а? Да. Виждате. Или освети пещерата. Сега ще уверя. Ай, свети тук отзове. Качвам се тежки. Как мога да взема? О, ребе. Абе, няма точно за тебе. Аз да си направя така за всеки ще видим. Има едно малко брат за следващата. Да. Да, как мога да ми го сложиш точно там? Речко. Не е тъпо. Не, лесно си стъпва. О, лада. Да, ама си майранче. Айрянче си оттук. Не бе, пачва с айряна. Айрянче. Имам вече. Моля се, аз най-скъпите ви човек. Няма да запървам. О, Горечи! говори. Чакате пара с музиката, като Няма. Къде си безкъсания? Ако искаш. си дървото. Кое? Кажи. Си дървото. Този твит може да не звучи. Не кажеш на цензуриран. Не, бе. Не е цензуриран. Се загубих. Мали! Искам да благодаря за всичките 21 абоната. И за моята катерица. Тук има такова. Ко, къде паднах? Катерица. Защо? Ого, аз съм 39 хиляди. Ще така са, охо, аз съм 39 000. Дойко е. Вдигай. Къде си ти, че Това е Айрън и вече имам 23. от 26, 30 старт на броя? Сбърках го и не ми пука. Този клип май ще е целия с Тъпник. музика. Що? Защото ме кефи. Не искам да чуя, да видя коментарите за... Лада!
Уха, вече имам 33 айрон. 35. Уха, има още. Я, лада. Добре. Лада нива. Ей, не искам. Ей, вика. Такава нива. Има? Ладно, има. Лада нива мива. Какво говоря, и аз не знам. Да, дали браше нам. Да, сме тук. Прибрах се. Прибрах ли се? Прибрах ли се? Май се прибрах. Май не съм. Не знам. Не съм сигурен. Добре, ще го спра за малко този клип. И така, хора, трябваше да спра за малко клипа. За туалетните. Не е нужно да го кажеш, нали? Туалет. Така, Ice Games Ще почне. има и той туалетни причини. Ще го поизчакате. Той ги има... Той ги има постоянно. той е самата туалетна баца. Много ми е интересно къде ми е къщата. Смисъл... И на мене къде ти е къщата? Фак. Откъде паднах? Между другото имаше едно такова видео. Един вика фак и накара бам в полелея. Това го гледам. Не. Не съм такъв човек, аз не помня толкова трудни неща. Запомня. Искаш нещо да се става. Какво да дам от себе си, човек? Ти нямаш такива. Да. Ти не ги използваш. Да ги ядеш. Мали всички да ме обколиха ги. И какво? Ще ги изядеш? Да. Обичам да ме бият. По пета. Не, по твоето. По твоето по... Бос, ми ти си гибате. Да не си ме вълнува. Ева си пак. Тебе. Ебал те. Тебе те ебал, я как садна. Само тебе. Беги сад. Аз не съм сад. Беги, че си много тъпи дръп. Дръп ли съм дръп? Може да съм... Ти ли? Не ти? Еми аз не съм тъп, защото масата няма... кръглата маса няма ръбове. О! Това е много смутен. Кръглата маса няма ръбове, вълник. Че не съм тъп, да, именно, че не съм тъп. Я как се описва себе си. Как мъкна, беги съп. Тебе навсекъде те бил. Това победа. Такъв шанс нямаш. Имаш че ли? Имаш уи да си го лапче. Не, ти имаш от другите на пластмаса. Дет си ги връзваш. Ти щом ги знаеш вибраторите, значи ги използваш. Това е да си тъпна дръжка. Ах, няма какво да спора с тъпи хора сега. Сега скоро мисля да спирам клипа. И сори, че не съм качвал от месец ли, нещо такова беше. Не знам. Да. Сигурно утре ще кача някакво видео.
Нещо ми тук. И това мога да ти е YouTube. Да. И ако е. Толкова време се мъчих да си измисля име. Да. Значи, първото нещо, което виж по телевизията е това. Знака! Ебам се. Ебам се, това не е реклама. Той честно казано не е тук. Не, просто той така направил. В смисъл, някъде чух, че е казал, че каквото чуе по телевизията е чул знак. И е снимал видеото, преди да отвори телевизията. И добре, това беше от мене. Надявам се клипа да ви е харесал. Представете му един лайк, един коментар и ако може, ще съм много доволен от subscribe. Абонат. Чао.